света, побеждава лошата дума, пресушава сълзи и променя света. А сега за всичко красиво, всичко прекрасно, което ви предстои, ние тук ви казваме на здраве. Чукнете се, пийнете, целунете се, на здраве. А обичате трудното, добре? Браво на момчето и на момичето. Здрасти. Да посетим шампанското целувка. Давай, ти си. От векове жената е била пазителка, крепителка на здравието в българското семейство и връчавайки ви документите за граждански брак, ви пожелавам да продължите тази хубава традиция. Заповядай, Бригита. Много щастие ви желая. Краси, пожелавам ви да остареете заедно. Честито. Дай една мъжка ръка, благодаря ти. Красник. Честито. Изчакайте за момент. Красник, хайде да направим същата работа. Точно 3 момента, чакай. Елай, мама. Давай, разбира се. Ами, иди прекрасно се. Айде, миличка, кажи честито. Кажи честито, маменце. Така. Айде, кажи на Бригита. Айде, маменце. Айде, Боже. Иди при мама сега. Беги при мама. Я иди при кръстниците. Я елате двамата с мен сега. Насам, да се завърти. Така, до тук добре. Много избягате. Честита ви радост. Честита радости на вас. Честита радости на вас. Честита и на вас. Ние сме пред вашите родители. Те днес ви благославят за щастлив семейен живот и имат право първи да ви поздравят. А вие да им благодарите за грижите, вниманието, обичта, топлината. А вие, мили родители, предайте вашия житейски опит на трупон с годините, вашата мъдрост. Помагайте им, те имат нужда от това. Днес, освен че се здобихте с удостоверението за граждански брак, всеки един от вас вече има по още едни родители. Родителите на своя съпруг и съпруга. Обичайте ги като свои, както и те ще ви приемат като свои деца. И може би точно тук е момента да кажа, искам да ви пожелая всичко това добро, хубаво, като отношение, като поведение, което вие сте видели във вашите семейства, при вашите родители, да пренесете и във вашето ново семейство, за да има на какво да учите вашите деца и внуци. Бригита, айде започни. Тати, мама, тати ти решаваш. Давай, ти си. Ела насам. Бригита, ела насам, мама. Се обърни лицето назад. Така. Айде, мама. Краси, нали знаеш къде ти е мястото? Моето момче, тук до нея. Пътувайте смело в морето на живота. В щастие, в бури и в радост. Ласкава и нежна да е Бригита. Красимир смело поста си набрани, капитан на кораба семеен. И когато снегът на възрастта посипе косите, когато домът ви се напълни с деца и внуци, припомнете си този хубав, топъл, горещ, юлски ден. Погледнете се в очите и си кажете, щастливи сме, че бяхме заедно. Искам да ви пожелая във вашия съвместен живот да има много мир, много спокойствие, много топлота. Ние, родените преди вас, знаем, че много по-лесно се
преодоляват трудностите, когато имаш точното рамо до себе си, а споделената радост с любимия човек, тя просто е двойна и тройна. Аз не съм човека, който дава рецепта за семейен живот, но въпреки всичко искам да кажа, че две от съставките поне ги знаем. И ако питате мама, тати, баба и дядо, те ще ви кажат същото. Доверие и търпение. Затова ви пожелавам много красиви дни, пълна къща с деца, много разбирателство, много щастие, здравето да не говорим, и много доверие и много търпение. За да има, когато се обърнете назад, след време да кажете: не ни е минал животът на празно. Желая ви го от сърце. И сега, Краси, питахте нещо, сега ще те питам пак. Ще я носиш, нали? Да. И цял живот? Да. Ама грабва я, какво е? Ела, мамица, къде си? Не мога без тебе, нито миг да живея, без лъча, който грее в твоя поглед с нежна страст. Просто скефтома попсе на земята ще бръкне, ще заплаче от мъка сме небето в този час. Тато каното е глима, аз скептизнам аписис. Тато каното е глима, тато пусти си висис. Ти си всичко за мен света и усмивката ти си. Ти си всичко за мен света, сън за щастие ти си. Ще повтарям безкрайно, че без теб не мога, и ще викам до Бога, само теб обичам аз.
σκεφτείς να μου φύγεις, τίποτα άλλο δεν μένει. Κάποια τρελά θα κάνω, να το ξέρεις, μην το ξεχνάς. Ti si vsi skozi meseta I nadежда да виси, да докано то е глима, да то пусти си висиш. Ти си всичко за мен света и усмивка да виси. Ти си всичко за мен света, сън за щастие ти си. Θα το κάνω το έγκλημα, η надеждата ти си. Ти си всичко за мен света и мечтата ми ти си. Ти си всичко за мен света и усмивката ти си. Ти си всичко за мен света, сън за щастие ти си. Seninle tattım ben her mutluluğu. Bırakıp gidersen bil ki yaşamam. Ömrümden canımdan ne istersen al. Gülü susuz seni aşksız bırakmam. Seninle tattım ben her mutluluğu. Bırakıp gidersen bil ki yaşamam. Ömrümden canımdan ne istersen al. Gülü susuz seni aşksız bırakmam. Üşüdüm diyorsan güneş olurum. Yanarım sevginle, ateş olurum. Dolarım havaya, nefes olurum. Gülü susuz seni aşksız bırakmam. Üşüdüm diyorsan güneş olurum. Yanarım sevginle, ateş olurum. Dolarım havaya, nefes olurum. Gülü susuz seni aşksız bırakmam. Gönlündeki derdi siler atarım. Ümit pınarıyla coşar akarım. Kış göstermem sana, ben hep baharım. Gülü susuz seni aşksız bırakmam. Gönlündeki derdi siler atarım. Ümit pınarıyla coşar akarım. Kış göstermem sana, ben hep baharım. Gülü susuz seni aşksız bırak. Любовь
Büyük aşktı bizimki, hani yalan mazeretti. Dönük seni gidi gidi. Bana burada olma, sen bana bak. Yanımdasın ya, keyfine bak. Kafamı güzel, sana bakmayacağım. Hadi yoluna, kaçar almayacağım. Bana hiç demedin ki enka, sevgilim gidelim hadi parka. Aklın hep barlarda, çarkta, uymuşsun esrara hapa. Bana hiç demedin ki enka, sevgilim gidelim hadi parka. Aklın hep barlarda, çarkta, uymuşsun esrara. Yanımdasın ya, keyfine bak. Kafamı güzel, sana bakmayacağım. Hadi yoluna, kaçar almayacağım. Ölmek istedim kana kana. Canım için verdin bana. Ne uğruna geçtin bir anda. Sevgim hiç değmezmiş sana. Kayboldun aklımdan zaza. Bana uyma, sen bana bak. Yanımdasın ya, keyfine bak. Kafamı güzel, sana bakmayacağım. Hadi yoluna, kaçar almayacağım. Ki hani hep aynı gibi gibi. Ne istedin de yapmadım ki. Büyük aşkı bizimki, hiç demedim ki enka. Sevgilim gidelim hadi parka. Aklın hep barlarda, çarkta, uymuşsun esrara hapa. Bana hiç demedin ki enka, sevgilim gidelim hadi. Uymuşsun